И здравейте отново, това е епизод 4 от Survival-а. Да. И днес ще си застроя къщичката. До къде бях стигнал само да видя, защото съм забравил. Оф. Ето, до тук. А, да. Трябваше да направя покривчето. Горе, започвам. Там първо да се качим горе. Така. Сега може да изглежда малко дълга, ама аз имам една друг... висока де. Ама аз имам една идея, която още вие не знаете за къщичката. Сега като я направя, ще разберете, защо слагам толкова нависоко. Свърши ми камъка. Да, свърши. Отивам за още. Оф, малко високо паднах. Скочих от покрива. Добре, трябва да... Опа, ендермен, няма нищо, няма го гледам в очите и ще ми се размине. Надявам се. Сега трябва да се набутам вътре тук, да. Където вече бях купал. Така. Ще ми трябва много камък още, защото трябва за покрива, нали? Къщичката се надявам, че ще стане хубава. И е ми една много готина идея. Само да трябва да намеря сняг. Оф, въглища, да пречете ми. Така. Надявам се, че къщичката ще стане много хубава. Добия малко така камък да имам. Колко имам? Мали, само 35. Много малко е. Само малко и на другата страна. Татъм, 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 татъм. О, търсме по телефона. Сега... Добре. Проведох разговора. Сега... Уау! А пустих, че ще пропадна някъде. Значи, само събера един стак с камъни. И спирам да купая и отивам да вършам къщичката. Еле-ле. Ай, мрак, така да купая. А, добре. Събрахме. Излизам от мината. Само леко тук да не падна. Че, ме е страх от как паднах. Добре, ето как тук сме, да. Чик-чик, татъм, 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 татъм. Ха. Е. Ето ми е божествената къща. Надявам се да стане божествена. Скок. Така. Имам много хубави идеи за нея. И се надявам просто стане да не ми отнема много време. Оп, тука. Така, ей, идеално. Значи... Ту-ту-туф. Така, лека да не падна. Добре. Така, така, така. Идеално. По-нагоре няма да вдигам. Това ще го оставя за малко. Сега и ще трябва да направя нещо на, до крафтинг тейбла, трябва да стигна. Хайде. Тутуф, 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 тутуф. Не знам, ще справя непрекъснато локомотив. Окей, крафтинг тейбл. Ела, крафтинг тейбл. Всички камък с вашия изразхода. Добре, мисля, че така е добре. Това си го запазя тук. И ще взема всичките стълби. Тутун, тутун, тутун. Отиваме да довършим моята къщичка. Къщичка, бе. Къщичка. Така, само първо ще направя нещо. Едно помощно като скеле за едно. Още едно. Добре. Което да си спомагам. Добре, това ще е добре за тази страна. Само да направя стълбичка. Добре, започвам. Само да не падна. Добре. Добре, стана добре от тази страна. Сега трябва го порутам. Че си го сложи от другата страна. Такива дървета си взех. Сега отпред. Така, едно, две, три. Добре. Добре, отиваме.
да направим от тази страна. О, в тука. Сега се качи така, че съм готин. Спях. Айде така, тук. Не, не! Това ще го взема след малко. Така, ти съм ходил, така. Те това ще го взема. Добре, взех си го. Значи сега няма да го чупа, това ще си го чупа като свърша и от другата страна, защото сега не ми занимава. Ще го чупа след малко. Или чакай малко. Така, добре. Е, супер. Супер стана. Оф, боже. Така, качих се. Само тук ще почва да вървя по-бавничко, че да не падна. Е. Хубаво става. И сега вече ще трябва да си взема дървото. Да, yes. Къщката става много добре и като гледам не я строя бавно, става доста бързо. В момента се става бързо, според мен. Добре, взех си дървото. Сега и отзад и е готов от тази степен. Така, от тук ще закачиме. Едно, едно, две. И едно, едно, две, три. Добре. Така, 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 така. Така, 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 така. Добре. О, не, свършило ми е това. Али, не, не, не. Добре, ще забързо, ще стичам за малко кабълстон. Не, направо тук ще купая за кабълстон, защото не ми занимава. Така, така, да, надолу, надолу, надолу. Добре. Бързо, еско. Добре, сега ще взема земята да се издигна. Четири, пет. Да, успях, велик съм. I'm the best, I'm the best. Обаче, надушвам, че и в този епизод няма да стане епизод къщичката ми. Е, няма нищо, колкото стане. Сега крафтинг тейбл. Крафтинг тейбл, крафтинг тейбл. Така. Достаде. Добре, значи. Добре са. Трябва ще да сложа тези стълбички, 13-те. И това ще е за този епизод, да. Да довършим къщичката, поне тази част покрива. И после ще направя още малко и това ще бъде... Добре, така, добре, добре, добре. Така, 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 добре. Мисля, че стана доста добре. Сега да щупа това и ще е в къщката и така ще свърши епизода. Тук малко шум вдига един приятел. И да, това ще е края на този епизод. Добре. Аре, към старата къщичка, която вече не, след малко шум, следващия епизод е, ще се изнеса от нея. Тото ще се отвърша тази. Така, влизам. Добре. Ами, аз съм Вакметалиста и чао!